Четох една история, брат, в една книга за една медицинска сестра. Реално в книгата се говори за себеобуздание, за себевладение, това, което ние с тебе много се стремим. И медицинската сестра имал един пациент, който се държал отвратително с нея. Този пациент постоянно мърморил, постоянно бил недоволен, каквото и да правила, винаги изобщо не е отразявала, по никакъв начин не е почитал, нищо, брат. А тя е човек, който се грижи за него. Тя е човек, който полага някаква основна грижа за него. И този пациент всеки път развалял настроението й. Тя се прибирала вкъщи много тъжна, това влияло на взаимоотношенията и с другите хора, обаче един ден осъзнала, че тя има силата да избира реакцията си на такива ситуации. Това, което ми направи впечатление, в ежедневието на всеки един от нас имаме такива ситуации. Някой се отнесе тъпо с нас, обаче ние имаме силата да изберем как да реагираме. Можем да реагираме първосигнално, можем да помислим и да кажем, ако реагирам по този начин, ще ми се развали деня. Ако приема тази ситуация по този начин, няма да се отрази добре на взаимоотношенията ми с другите. Реално трябва